Къде аз бе, с Крач къде бе, днеска къде ще бе? играем с Геймър, Краш и... Неймар. Кажи си името. И Неймар. И сега и аз почвам да снимам. Той? Добре. Конверете, ето виждам, казвам ви, конферентна връзка с Краш. Здравейте, ютубъри! Аз съм Гагеймър и днес сме с Крач ТВ Краш ТВ и Неймар 11. Ако не вярвате, че това е истинския Краш, ето конферентен разговор, Краш Плей. Това е оригиналния. Добре, Само добре, да не сега ще почвате да обяснявам сега казвате. колко е И оригинален. сега ще играем Кюк. Айде всички пред Forgotten, да влизаме в него. Forgate? Добре. Чакаме. Добре, Краш? Краш, айде да влизаме в Forgotten, ако искаш, аз съм съгласен. Какво ще кажеш? Айде бе, бате. Ето му го изкина. Аз влизам. Едва че ли? Това ще го качиш ли бе, бате? Ще го кача. Остава чета. О, браво! Спази си... го. Чух си го, тук що го чух, че спази си обещанието. Обещание да ни каже нещо в клиповете. Добре, момчета. Сега ще играем на... Добре, Краш, ако искаш да сме на ти на Forgotten. Forgotten, смисъл, защото сме го научили... той влезе. Айде, Още не аз съм влизам. обяснил и той влезе, наша. И аз влязох. И аз влязох. Това е Forgotten. И Cube, играем в Warcraft. И това е самия Crash Play. Надявам се. Добре, спра да Ще говорим, ви- като изглеждам като някакви боти. 3, 2, 1. Ето това. Неймар. 13, 12, 10. Ако ме видиш, моля те, не ме види. И Краш му този път. Да. Проблема. Уби мен. Убиха и Сега мен. го убих. Значи тази игра няколко пъти направих. Играем вече с него. И се Scratch бие, но сега и Краш... Да, не ме върви. Да е. Дай искам да се отмъстиш. И тук се разцъкваме. Warcraft. Айпито мога да го сложа отдолу, ако поискача. Те убих. Някой мен само ме убива. Аз те убих. Пак убих някой друг. И пак убих още един друг. Вижте кой е трети. Вижте кой е последен. И Краш ме уби. Не ми ще убие. Леко ми лаги, защото обработвам едно друго видео и тегля World of Tanks. Няма да правя поредици на нея. Просто се изтеглям. Играете ли World of Tanks? Не. Питай, Аз кажи сега се пък. тегля. Сега World танка най Кажи какво стана, кажи какво стана. Да, Краш не проговоря. 3 пъти. Хора, стига да се обясняваш, защото чунка някакви боти, дето не направо. Кому те това? Ботове, не ботове, говорихме с Краш. Да, не лъжи ме. Честно. Да, вие не снимате така, че остайте на ние да приказваме. Добре. Ама и ние ще казваме нещо. Вие снимате ли са? Да, снимат. Неймарчо, ела! Някой те уби преди мене. Мития, ти ще правиш са? Аз си игра с тях и отепаха един. И аз тук Добре, си както играя. Викито му да ме изпревари. Правилно не мога да разбера. Ой, го убих. То само това ми звъни. Не иска да стола. И Краш ме уби. Ще отепа. То само ми Да се звъни. изграда лага. И сега това видео пак ще има не... Стреляй! Стреляй! Убих Краш! Убих Краш. И Скрач мина покрай мен, но аз бягам. Няма да ме убиеш. Аз не се давам лесно. Аре, бе, бате. Само ми звънат по скайп, стига. Не искам. Ме блокира или се направи инкогнито. Така този клип е без мъра, бе. Верс. Краш! Уби ме! Кой е Краш Про? Не го подценяй сега. Еми ти, Да? в кой мап? Forgotten. Да, Неймар ме уби. Forgotten. Неймар, бри! Аз на кученцето ме отрепа. Само ми звънат от скайп. Мития, аз съм това, не ме тепе. Да.
Да. Как Мучката ти? ми... О, убих скрач! О, аз го убих. Аз убих краш. Убих и някакъв паток. Паток още не си убил никой, само ще ти кажа. Това патока е. Кой е с диамантен меч? Никой. Как ми- Диамантен Меч, мотика. Така да е мотик. Никой играем с дървени всичките. Не, има един с диамантена. Той не е в разговора. Скрач може да имаш тут преди малко на размаза всичките и ти игра тогава. Патока! Патока! Хуби ме! Кому убил е? Кой ме уби сега? Аз. О, убих скрач! Да, право. Аре бе, Е? то спечели е. Ех, Кой победи? 9. някакъв Аз съм ден. четвърто место. Некой от нас този клип победи. нямаше да е Скрач, дълъг. то скрач, Този клип това няма да е нормално. дълъг. Това беше всички да кажат едно чао. Ай, чао. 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 Аз клипа пък спря. няма го приписвам. Ай, още Аз ще една го игра. пусна. Ура! Хора, аз затварям до утре. Бай. Краш, утре ще играеш ли? Да, ок, чао. Ай, чао. Той лага ли си? Не, чуем да Ма гледам. иначе той ни проговори, бе, Иване, проговори ни. Добре, Тихо, де. че в разговора, бе, хора, ще го изнеря, че после никога няма ни проговоря. Добре, спирам да говоря за теб. Спирам, момче. Хумчета, това беше от мене. Добре, надявам се, клипът да ви е харесал с краш, с Гагиман, с Неймар. И да,